баща ти? Да видим на кого угаждаш. Кой е баща ти? Надолу ще разберем кой на кого е син и кой на кого е баща. Така. Да. ДНК. Да. 30 стих. Когато говореше това, мнозина повярваха в него. Виждате ли, когато говореше това, мнозина повярваха в него. Защо? Защото той говореше като един човек, който не е този свят. Тогава Исус каза на повярвалите в него юдеи. Сега вижте какво казва. Сега на кои казва? На юдеите. На тия, които са повярвали. Те са повярвали, но той вижте как се обръща към тях. Той не им казва: честито, спасени сте. Дай се ръка там за. Честито, спасени сте. Той не им казва това. А чуйте какво им казва на тия, които са повярвали в неговото име. Чуйте, в него. Тогава Исус каза на повярвалите в него юдеи. Защо? Тия идват от другия сектор. Те идват от сектора на изпълнението на законите. Изпълнението на юдеизма. Те идват от там, където до една минута учители бяха тия, които бяха с тях, фарисеите, които спореха с Исус. И той вижте какво им казва. Ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици. Хоп! Закова ги. Хвана ги. Момент! Не може да избягате. Само ако сте мои ученици, това, което казвате, че днес е станало с вас и сте повярвали, ще бъде реалност за вас. Да. Разбирате ли го? Сега, искам да кажа на много хора да го чуят, че не можеш, колкото и да изповядваш някакви думи, някакви изречения с устата си. Ако ти не минеш през учението на Исус Христос, ако не принесеш плода, за който си избран като син на Бога, да ходиш в тотално смирение и послушание, всъщност ти няма да преживееш това, което е угодно на Бога. И реално ще се озовеш в периметъра на християнство, което е абсурдно и което е благобунтовно към Бога. И Христос не е там. Ще се озовеш в периметъра на множествата, които практикуват поклонение към Бог, който не го познават. Но да не бъде, защото избраните са избрани, защото Бог ги е избрал от този свят, да им разкрие себе си и волята си. И аз затова говоря на избраните и отиваме навсякъде по това, което Бог заповядва, за да видим тия наши братя и сестри, които няма да преклонят крак пред заблудата и религията и това, което са ги обучавали. Време е всеки да излезне извън параметрите на това, което е като даденост и информация християнството. И аз знам, че ти си човекът, който трябва да говори тия неща, но не като човек, който знае тия неща, а като човек, който носи Словото Христос вътре в себе си. Като човек, който е легитимен и е представител на Божието дело. И идва отгоре, а не от земята. Така, ето какъв поздрав са, нали, във вид на добре, казва Исус така. Ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици. И ще познаете истината. И истината ще ви направи какви? Свободни. Познаването на истината ни прави свободни. Добре, свободни от кое? Да. От всичко. Свободни. Няма си вече в тълпата на уния хора. Няма свободен от приятели, от града, от света, от ядене, от пиене, от непознаване на Бога. Свободен от всичко това, което там днеска всичко се събрало в християнството. Разбирате ли? Защото вижте, да тръгнеш след един такъв човек, който срещу него стои целият град, иска да го унищожи, и ти стоиш за него и му казваш: слава на Бога, може да говори истината, аз ще се повярвам. Ще тръгна с това. Ще тръгна, той нищо е полудял. Ще тръгна с него. Нали? Говорим за Исус, защото той така изглеждаше. Напомням ми 6 глава, мисля, че беше на Йоанна, братите му казват. Хората казват: то да не е полудял, нали, до оня ден беше с баща си там, правеше някакви неща там, с родините си там. Сега, какъв е това сега? Какво му стане изведнъж? Така и с тебе сега. Ти седиш в локвата на ония периметър, който е създаден като тип християнство и общо прието. Седиш там и изведнъж Бог те предизвиква и трябва да излезнеш там, където никога не си бил. Съвсем друго християнство да разбереш, съвсем друг Христос да познаеш, който никога не си го познавал. И ти се двумиш. Аз ти казвам, момент, упомни се. Ако до сега твоето християнство е донесено някакво плод, виж плода, щом го няма, щом е гнил, щом е човешки плод, щом е без силата на благодата и на духа, какво ще чакаш? Защото го чакаш още твърде дълго време, който седи извън срока на това, което Бог е назначил, каза го сутринта, той какво ще направи? Ще закоравее. А всеки, който закоравява, той е бунтовен вече към Бога. Той не се покорява на Святия Дух. С други думи, какво може да стане? Павле, тръгвай след мене, и Павел каза: момент, Господи, отивам в офиса си, защото имам още една година работа, трябва да направим, нали, да оправим мазилката в храма.
Трябва да съм там да наглеждам. Няма. За тебе, Павле, свърши. Ти тръгваш с мен, защото трябва да си с мене. Трябва да стоиш пред император и царец, за да свидетелстваш за моето име и да понесеш много товари заради мен. И да страдаш заради мен. И ако ти не влезнеш в това, което той те извиква, ти си оставаш пак същия човек, дори закоравял, пак знаеш, че има Бог, пак се покланяш на Бог, но вече Бог сага край на това, което всъщност искаше да ти каже и да те преобразува като общение и за това, което те извика. Ето за това казвам, трябва да сме много, много трезвени, братя. Аз цял живот съм очаквал някакво съживление. Така са ни учили. Съживление, тази година съживление, американеца ще дойде съживление, оня ще дойде съживление. Но забравяме Исус Христос, че е живота. Той не е начин на поведение. Той е живот. И всъщност мотивацията беше просто да създадем едно общество, което търсят Бог, който никога не го искат. Защо? Както казвам всеки път и се радвам, когато го казвам това, защото наистина е така. Като дойде Исус, какво става с тебе, с твоя живот? Като дойде волята на Отца до тебе, какво става? Той буквално спира живота на Иван. Спира неговите пътища, спира неговите намерения, спира неговото желание, спира неговото обвързване с света, спира любовта му към човешките страсти, към човешкото нещо, лицемерието, лицеприятел, религиозния стандарт, религиозния ефект. Всичко, което градира и инвестира в човешкото съзнание и човешката емоция и желание. Бог го спира, унищожава го. И какво дава? Дава себе си. Ама въпросът е, ти готов ли си да срещнеш Исус така, който слага край на тебе? Да ти кажеш, следвай ме и повече нямаш нищо за себе си. И някой казва, много сме ограбени така. И глината казва на гренчаря, що така, Господи? Така, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Искаме ли да познаваме истината? Да. Я казва, искаме да познаваме истината. Истината, нали ви казах вчера как се познава? Петър разбира, получил откровение, разбира, че Исус е син на Бога, но за да се подкрепи това, той трябва да извърви този път. Сега ти как мислиш, че ще бъдеш свободен в истината? Като чуеш, че има истина, която ще те освободи. Каква е истината на свободата? Халелуя, днеска не се чувствам, еди си как, днеска ми е добре, имам пари, всичко ми е добре, всичко ме е подредено покрай тебе. Не, точно когато си най-добър по път, си готов за греха. Точно когато си най-добър по път, си готов да извършиш най-мръсните неща, богобудови. Разбирате ли? Но тия, които наистина са свободни, те са свободни да вършат волята на Бога. Те са свободни от себе си, свободни от майка, от баща, от дома, от всичко са свободни. Иван проповядва радикалния християнизъм. Не проповядвам Исус Христос, който е срамно нещо днес в тази модерна църква. Много е срамно така да се проповядва Христа, така да се говори за него. Не бива, просто трябва да е американски Христос. Американски, с дънките, с облеклото, с бентлито, с очилата, всичко. Христос. С куфарите. Отговориха му, ние сме, ето вижте сега за бащата вече става въпрос. Ние сме Авраамово потомство, никога не сме били слуги на никого. Как казваш ти, ще станете свободни? С други думи, какви са тези неща, които говориш? Ние сме свободни. За каква друга свобода ни говориш? Исус им отговори, истина ви казвам, истина. Всеки, който върши грях, какъв е? Слуга на греха. Добре. Според това, което пише и Павел в посланията си към римляните, към колосяните, към галатяните, навсякъде, към ефесяните. Всеки един от нас се ражда в грях. Раждаме ли се свободни? А защо те си мислят, че са свободни? Да помислиме. Кой им дава някаква подкрепа в това съотношение да помислят, че са свободни? Религията. Те се чувстват различни от другите. Те могат да четат, могат да получават, те са учители, те са випа на религията, те казват какво трябва да стане, какво не трябва да стане. Те четат закона на глас, четат писанията, тълкуват ги. Това ги прави какви? С една глава на другите. С една глава на другите. За тях е това тип свобода. Сега, какво значи да имаш властта на Бога и какво значи да имаш властта на човека, който има права на други човеци? Две различни неща. Царството си Исус казва, че най-големия. А при тия хора действа ли така? Защо е така? Добре. Защо така трябва да бъде? Това е системата на човешкото естество. Исус им отговори. Който върши грях, слуга е на греха.
а слугата не остава вечно в дома. Кой остава? Синът остава. Къде се пише още това нещо? В Евреите. Синът остава вечно, слугата заминава. Защо? Защото слугата е роден от кой? От Агар. Те са родени по плът, не по обещание. А синът от кого идва? От горната, от Иерусалим. Те са родени, те са синовете. Затова казвам тази сутрин. Ако сме синове на Бога, не казвам ако като съмнение, просто казвам като задължение ако сме синове на Бога, ние трябва да живеем живота на сина на Бога. Разбирате ли? Трябва да пребъдваме в този живот. Което значи, че никой и нищо не може да те спре да живееш в благодата и в силата и авторитета на духа, защото Бог те благославя с това нещо. Да живееш духовен живот, който е благодатен. Той е платил цена за това да имаш духовен живот. Чувате ли? Той не е платил цена за да някой да направи църква, просто както иде, както му дойде, сколкото разбира и по-човешки и с някакви мотиви, които отначало са правилни, последствие модулират неправилност и стават, мутантират още повече в уродливост вече накрая. И почват да мамят и да правят някакви неща. Не, тук говорим за хора, които наистина са извикани от Бога. И трябва да живеят в живота на сина. Йоан го казва. Ако някой казва, че е в Христос, той трябва да пребъдва така, както е Христа. Добре, това какво значи? Това значи, че е духовен закон. Че ние така се разпознаваме като хора, които имаме Христа в себе си, имаме живота на Христос в себе си и няма смисъл да сваляме стандарта надолу. Защото всеки, който вземе авторитета и властта и величието на Исус Христос и го игнорира и постави християнството ниско долу, за да бъде обитаемо от човеци и прави палатки за човеците, той всъщност е в бунт към Бога. И този човек служи на неправда, не служи на правдата, която е в Христа. Така. Знае, че сте Авраамово потомство, вижте как му отговаря Исус и все пак искате да ме убиете. Защото, кажи, Соколе, братко? Защото за моето учение нямат място във вас. Защото за моето учение няма място във вас. Ние имаме ли място във вас? В нас, за неговото учение? Има. Защо? Кой го е приготвил това място? Защо? По волята си. Първа глава на Ефесяните си. Нали? Ние сме приготвени по Божията воля да имаме в нас Бог, да имаме Христос в нас, да участваме в Христос. Ние сме делата на Бога, после и ние вършиме делата на Бога. Сам Бог върши делата на Бога чрез нас. Разбирате ли? Имаме ли? Бог избра ли ние да бъдем храм на Бога? Тогава, що може да понесеме Христос? Не може ли да понесеме учението му? Който не е от този свят, който не е в силата на човешките възможности, който не е в силата на човешките там, как да кажа там, да, разбиране, да, братко. Но колко важно е, когато, примерно, казваш, аз се моля, това значи, че съм християнин. Грешка! Ти се молиш, но можеш да се молиш от страх, от притеснение, от много други неща, които не са живота на сина. Аз пея на Господа, това значи, че съм поклонник. Грешка! Поклонник дух и истина, което значи, че само живеещите в дух и истина са такива. Те са поканени на Отца, но как? В волята му, като вършат неговата воля. Те не се поканят с песнопеене и после с плътта си да ходят в човешките пътища там и да си кажат, много ми е мъж, не мога да угодя на Христос. Ма никой не те извика да угодиш на Бога. Бог ти дава силата и благодата да му угодиш. Той не те чака по човешки да направиш някакво нещо добро за него. Така. Защото нямате за моето учение място у вас. Аз говоря това, което съм видял от отец ми. Също и вие вършите това, което сте чули от вашия. С други думи, има две бащи. Единият от небето, другия от тук. Знаете, бесовската мъдрост. Дявола, лъжеца, това, който е заблудителя. И той казва, ако вие не вършите волята на отца ми, не вършите делата на баща ми, вие вършите делата на този, който ви е баща. И по-надолу им казва. Те му отговориха. Вижте как му отговаря. Наш баща е кой? Исус им каза, ако бяхте Аврамови чеда, Аврамови дела щяхте да вършите. С други думи, ако вършихте волята на баща ми, вие щяхте да бъдете като Аврамови чеда. Но не може, защото вие не вярвате. Вие искате неща да вършите, които са в лицемерие. Вас да ви покрива само ритуализма, да ви покрива дрехите ви, защото носите ритуални дрехи, носите според дрехите и живеете според закони на това, което казвате, но лицемерно, нямате силата да го оправите това нещо. И точно за това се отделяте от това, което е заповядано, защото на Авраам е било казано и той изпълни чрез вяра и му се чете за правда това нещо. Да изпълни Божията воля. А сега искате да убиете мене, човека, който ви казах истината, която чух от Бога.
Това Авраам не е правил. 41 стих. Вие вършите делата на баща си. Те му казаха, ние не сме родени от буство. Имаме един отец. Исус им каза, ако Бог беше вашия отец, то вие щяхте да ме обичате. Защото аз съм излязъл и дошъл от Бога, понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ме прати. Нека да се замисляме малко. Колко по-удобно е на хората да разсъждават за Исус Христос, да разсъждават за Неговата личност, да благоговеят Неговата личност, да се покланят на Неговата личност, но да не я приемат. Колко по-угодно е на хората така. Защо? Защото ако приемаш личността на Исус Христос, Неговия живот, Неговото сърце, Неговия ум, това, което всъщност ни се дава по благодат като избрани хора, ние ще заживеем в живота, който е Христос. Но по-угодно за човека е да седи в зоната на поклонник, който се покланя на християнство, което е в човешки стандарти. Исус им каза. 40 кой стих сте? И трети. Защо не разбирате това, което говоря? Защо не може да слушате моето учение? Добър въпрос ли е това? Днеска християнство може ли да чува това учение? Дайте да си открием сърцата сега. Ако Исус сега ни поговори с то, нали, типичния сектор християнство днес, който е, и говори тези неща, всъщност, които са писани, са вече факт, като записани тук, които той е водил като разговори с тях, как ще понесе нещо християнство това такъв разговор? Има ли силата нещо християнство да стои? Само да стоиш пред това, заради който съществуваш, но реално да си отделен от него? Поради церемонията, поради дадени неща, които вършиш във вид менталитет, който са осветени от човешки дела и човешки неща. Кой трябва да понесе отговорност? Отговорността трябва да тръгне от служителите. От всеки един, който проповядва за Исус Христос. Те трябва да разберат тия хора. Че целта на Бога не е просто да има църква, както дойде, както се намери за добре по човешки стандарти, само съберат хората да се помолят за нуждите си. Църквата на Бога не е хора, които се молят за нуждите си. Прочетете добре Деяния на апостолите, прочетете това, което се пише нашите брати апостолите. Те бяха църква в едно сърце, в един ум, в една душа, ходеха във волята на Бога. Те ходеха в едно учение, в един Господ, в една вяра, в едно кръщение. Защо не разбират това, което той говори, защо не могат да го слушат? Имаме ли обяснение? Имаме. Когато ти седиш срещу Сина на Бога и си отделен от Него, ти никога няма да го разбереш. За да го разбереш, да приемеш Неговото учение, трябва да си с Него. Трябва да участваш в Него. Разбирате ли, братя мои? А точно това е благодата на живота в Христа. Защото Бог ни взима и ни полага в Сина си. Четвърти стих, какво казва братко Соколе на Малата? Вие сте от баща дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше открит човекобиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата е баща. Виждате ли какви взаимоотношения? Сега, ако се върнем назад и това, което прочетахме първо послание на Йоанна, за общението, за това, което той има общение, за това как отец си спратили Исус, ние разбираме, че те имат общение. Но тук той казва сега пък, ето аз ви казвам вашето общение какво е. Вие с кого имате взаимоотношение? Сега, интересно, нека да го видим. Те четат закона, тълкуват писанията, тълкуват пророците и Исус им казва, вие имате общение с вашия баща, който е дявола. Как го намирате това нещо? Вие нямате общение с светлината. Вие нямате общение с духа. Каза, момент сега, нали, Авраам, нали, не, ама нали закона, бе, как така? Ние сме, нали, религиозни, ние правим някакви неща. Сега и днеска е така. Ние, нали, сме християни. Сега, ако кажем на някой момент сега, ти трябва да си освидетелстван, трябва да си легитимен, ама ти казваш, че имаш святия дух. Това няма никакво значение, ти какво казваш. Ама аз имам Христос. Това няма никакво значение, защото това, което казва, че имаш, то има живот в него. Той не е систематично поведение или някакво систематично отношение към християнството или някакъв анализ и някаква глобална доктрина за Христос и ти просто разсъждаваш върху нея и почиваш на мислите си. Не, ти си деятелен и ходиш чрез вяра в изпълнението на живота в духа. Бог ти дава живот, който не е от този свят. Той те възпроизвежда в Сина, който е Христос. Ти се движиш в живота на духа. Някой казва, аз имам усиновлението. Добре, защо ти е усиновлението, ако нямаш Сина?
Защо ти да се наречеш, аз съм по-простен от Бога, когато не можеш да ходиш в правдата на Христос. Правдата на Христос ходят тия, които са освободени от греха, за да бъдат слуги на Бога. Така е, братя мои. Амин. Това са неща, които са духовни закони. Искам религиозния свят да го чуе. Ти трябва да излезеш из периметъра на майка, на баща, на дом, на църква, на квартал, там, да излезеш от това менталитет и си кажеш, 100 000 души вярват така, защо аз да се друг? Не, ти винаги ще бъдеш друг, защото Исус не е от този свят. Исус не е от този свят. Значи, ваш баща е дяволът и вие желаете да вършите похотите на бащите си. Той беше от край време човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато говори лъжа, той говори от своето, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Кой от вас ме обвинява в грях? Но ако говоря истината, защо не ми вярвате? Сега, 47 стих какво казвам? Който е от Бога, той слуша Божите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. Така, ние откъде сме? Може ли да понесе? Някой казва, аз много харесвам проповядването на Иван, на Пешо, на Драган, тия проповедници от Америка, страхотни са. Не. Я слушай учението на Исус Христос. Приеми учението на Исус Христос, да видиш дали ще го понесеш. Дали да видиш сърцето как ще подейства, когато той ти казва, няма живот за себе си, няма живот за този свят, ти трябва да живееш заради мене, трябва да ме следваш така, където съм аз, ти трябва да бъдеш мене. Тогава, какво ще кажеш за тия проповеди? Ще кажеш, тежки проповеди. Но за избраните... за избраните не е така. Ние всички сме избрани за учението на Исус Христос. Ние не сме избрани за проповедите на проповедниците, а за Христос. Чувате ли? Защото всеки един, откакто Христос е дошъл на тази земя, извършил това, което извърши според волята на Отца, последствие апостолите влязоха в служението, което бяха избрани и бяха изпратени. Последствие нещата се промениха. След няколко стотин години дойде религиозния сектор, дойде религиозния начин на поведение, дойде това, което може да бъде двоен стандарт. Нямаше хора, които вече да стоят като страж пред вратите на Божия дом и Божия дом се превърна в разбойнически вертеп, защото как можеш да опазиш Божия дом? С истината. Аз не говоря да вземеш оръжие и да стоиш пред вратата и да убиваш хората. Говоря страж, който носи истината. Слуга, който носи духа на Бога. Слуга, който е покорен и верен и знае учението и участва в учението, за да го предаде и да бъде светлина в дома на Бога. Няма го това, братя. Днес има психология, терапия, християнство, която да помага на човеците да преживяват живота на света. Добре, питам днес избраните. Ние за такъв живот ли сме избрани? Не сме ли избрани за живота на Исус Христос? Което значи, че може да провокираме много хора, може много хора да ни заплюят, много хора да потърсят да ни убият, да ни наранят, да чародействат, да вършат много неща според нас, спрямо нас. Но това нас, напротив, ни радва. Защо? Защото ние вършиме Божията воля. Затова, мои братя, помислете за Христос, а не за някакво учение за Христос. Човешки неща. Защото ако Бог ни дава, Той ни дава правата и живота на Сина си. Ние трябва да излезем извън менталитета на това, което имаме като периметър за разбиране. Християнство, което е християнство. Слава на Бога има християнство. Слава на Бога има други религии. Не! Христос не е създател на религия. Той не е направил така, че да има последователи в менталитета на тия хора, които са станали християни. Тия от 6 глава, които избягаха, не ядоха и не пиха от него и избягаха от него, са станали християни. Могат ли да станат християни? Я помислете. Нали четохме 6 глава вчера? Той им каза, ако не ядете от плътта ми, не пиете от кръвта ми, няма как, няма да прибъднете в мене, няма как да ме имате. И тези хора избягаха. И последствие тези хора станаха християни. Как може да стане такова нещо? Може ли да стане? Знаете ли как може да стане? Когато служителя каже на този, който е избягал и не е склонен в Христос и не е искал да чуе, да приеме това, което Христос заповядва, му каже, ела, братко, да пофлиртува малко с него, ела, братко, важно да дойдеш на църква, Бог ще промени. Сега, ти трябва минимум 20 години да станеш християнин. Аз съм тук за това, пастир. Просто ще даваш дарението, ще посещаваш църквата, брадвата седи, но тя седи на страна, докато ръждае. Да хване ръжда хубаво, после да не се дигне. И там да си остане, ти ще останеш вечно същия. Само ще организираме конференции да идваш, просто да се чувства, че си в съжаление. Думи, които хранят, как да кажа, има неизказан договор между проповедника и този, който слуша. Аз ще говоря християнство, което ти е удобно, пък ти ще идваш на църква, която аз ти създам да идваш.
Ма и двамата съгласни. Ти ще си слушател, аз ще съм господаря. Аз ще събирам парите, ти ще си ги даваш от суеверие, само да не пострадаш. Добре, аз питам за избраните. Сега, те както искат така да правят, това е техния избор. Защото те си имат избор, ти имат си решение. Но аз те питам тебе. Нали разбирате, че самите ние трябва да предоставим телата си в жертва жива, свята, богоугодна, според Божията воля, че Бог да използва това наше естество да върши волята си. Ти от този свят ли си? Може ли да проповядаш за Христос, като се учиш по човешка плът, човешки разбиране? Няма как. Който от Бога, той слуша Божиите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. Не сте от Бога? Може ли да наречеш някого не си християни? Ама как от яд? Направил ти е лошо нещо, иска да ти измести от поста. И така може. Кой на кого може да каже тези неща? Синове ти. Кой на кого може да каже? Как Исус говори тези неща? С някакъв човешки мотив, да защити себе си, да каже, кои сте вие, аз? Не. Той говори истината. Вижте, когато човек има истината, когато човек живее с истината и Словото на Бога е в него, и Христос е в него, тези неща не са човешки взаимодушения. Той ме е наредил, аз сега ще му кажа. Той сега, он е там, ме е наредил. Аз сега ще видиш коя проповед ще напиша. Айде сега да види той. Какво сега? Не си дава десятка? Айде да видим сега. Сега, защо крадете Бога? Другия какво прави? Третия какво прави? Четвърти. И на тебе ще напишем една повест. На другия, на тебе стихотворение. На тебе. Само се докаже властта и управлението на човека, който може да манипулира психически нали, човешките умове и да действа така. С други думи, на едно място може да се съберат и вълка и ягнето. Може ли? Не, само вълците се събират. И там ще излезем. Така. Юдеите му отговориха, не сме ли прави? За какво се прави? Като казваме, че самарянин си какъв? Луд. Имаш бяс. Исус отговори, нямам бяс. Но аз почитам своя отец и вие ме позорите. Но аз не търся слава за себе си. Има един, който търси и съди. Истина ви казвам. Какво каза братко Соколе за тази истина? Нека да видим. Истина ви казвам. Ако някой опазва моето учение, няма да види смърт до века. Вярно ли е това? Като имаш това учение, ти имаш живота на Христос, ти имаш вечен живот в себе си. Влечето го е първо послание на Йоанн. Всеки, който има сина, има вечен живот в себе си, защото сина е вечният живот. Всичко е той. Всичко е той за нас. Добре, но вижте какви са думите на това, който казваме, че вярваме в него. Той се държи неадекватно, като че ли с нашия логичен ум. Той е противоположен на цялото християнско мислене. Нали, систематиката, това, което правиш, ставам сутрин, моля се, мия си лицето, чета Библията, правя някакви добри неща, после лягам си, отивам на църква, примерно, после лягам си, заспивам с молитвите и нататък и утре пак съм. Да, но ти си живееш живота. Избраният човек не може да живее по този начин. Има ли такова поведение в мюсюлманската религия? Има, нали? Ето, добре, каква е разликата тогава между мюсюлманина и християнина, който също има систематично поведение? Добре, каква е разликата между човекът, който се храни здравословно и човекът, примерно, който е християнин? И той спазва някакви закони, и той човек, който е християнин, по-човешки прави някакви неща. Той го прави всичко заради себе си, заради здравето си. Но тук виждаме един живот, който не е акордиран по този начин. Той не е съобразен с тия неща. В него има живот, има дух и истина, който ние трябва наистина да представляваме. С други думи, казвам така. Както проповедника трябва да бъде освидетелстван, така и християнина трябва да бъде освидетелстван. Както проповедника, така и християнина. Както проповедника, така и човекът, който слуша, трябва да бъде освидетелстван от Бога. Много е важно това, мои братя. Много е важно. Знаете ли защо казвам така? Защото, нали разбирате, че в началото всеки един от нас казва, аз съм християнин. Кога ставаш християнин реално? Когато тръгваш на църква. Но вие виждате, че нещата не са така. Исус не казва така. Исус казва преди малко, ако вие спазвате учението ми и стоите в него, вие тогава сте мои.
Той не казва, ако посещавате църква, ако правите някакви неща, други неща, които са лицемерни или двоен стандарт, защото няма, той е бащата на истината, той е истината. Така, стигнахме 52. Да. 53. Нима ти си по-голям от баща ни Авраам, който умря и пророците умряха, ти на какъв се правиш? Ти на какъв се правиш? Ти на какъв се правиш? Сега, я да видим. Ти на какъв се правиш? Ти на какъв се правиш? Някой да каже на Исус, ти на какъв се правиш? Как ви звучи? А? Как звучи това нещо? Ти на какъв се правиш? Страшно нещо. Да стоиш пред живота, през начинателя на живота, пред този, който заради който съществува всичко и казваш ти на какъв се правиш. Сега, нека да видим християнството. Християнството през цялото време рекламира Исус Христос. През цялото време говори за Него, през цялото време по някакъв начин афишира Неговото име. Но ако им зададем въпроса ти на какъв се правиш, те ще кажат аз съм християнин. И ще го кажа с най-голямата самочувствие за това нещо. Защо? Защото има това, делата си, всичко останало. Но тук има нещо друго. Исус е счетен от тях и е презрян в момента. В момента те го презират. Те му казват, ти си лъжец, ти си луд, как можеш да говориш такива неща? Бог ти е бил баща. Сега аз те питам тебе, ти не си ли луд? Как можеш да говориш такива неща? Бог е твоя баща. Нали трябва да отговаряш за тия неща? Ето това прави християнство днес. Той не участва в живота на Христа. Той се отделил от Христос, от живота на Сина. Той се срамува от живота на Сина. От Неговата правда, от Неговата чистота, от Неговата святост. Хората не искат да живеят в този живот. Искат живота на това, което предлага другия баща. Живота на този свят, мъдростта на този свят. Което може да има, как да кажа, християнство в него. Света направи ли си християнство? Нали? Така. Ти на какъв се правиш? Исус отговори, ако аз славя себе си, славата ми не е нищо, моят отец, който ме слави, за който вие казвате, че е ваш Бог. И въпреки това не сте го познали. Има ли такова нещо да познаваш Бога без Христа? Съществува ли такова нещо? Кой познава Бога? Само тия, които имат Христа, само тия, които познават Исус. Тия, които живеят живота на Исус. Който им е даден по благодат. По благодат не говоря. Живота на Исус не е посещение на църква. Чуйте ме по телевизията там. Той не е ходене и пеене за песни на Бога, не е някаква скиня, където ти отиваш да поревеш там за Исус Христос. Това е живот, който реално и ти се дава, за да живееш и участваш в делата на Бога. Въпреки това не сте го познали, но аз го познавам. И ако кажа, че не го познавам, ще бъда като вас лъжец. Но аз го познавам и пазя словото му. Баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден и го видя и се възрадва. Юдеите му казаха, 50 години още нямаш, а и Авраам ли си видял? Виждате ли? Айде кажете сега. Що за начин на разговор е? Едни хора, които реално абсолютно, как да кажа, те го намразват. Защото той говори с такива думи, говори, които са буквално той ги отвърля тях като някакви хора, които могат да представляват истината на Бога или самия Бог. Той им казва, вие не сте тия, които казвате. За да бъдете това, което вие казвате, вие трябва да бъдете отгоре. Трябва да имате живота на Сина. Истина ви казвам, преди да се е родил Авраам, аз съм. Тогава какво направи малата? Я кажи, Соколе, какво направи махалата? 53, не? Да. Тогава взеха камъни да хвърлят върху му, но Исус се изкри, излезе от храма, минавайки през ред и така си отиде. Събраха камъните. Според кое? Според закона. Защо? Ако убиеш без закона, какъв си? Престъпник си. А ако убиеш според закона, не си изпълняваш закона, няма проблеми. Там е добре. Всичко си добре. Опазен си, нали, не си криминално деяние. Виждате ли? Как хората могат да правят неща, които всъщност са под чадъра на религията? Лошите неща. Могат да... Но това е... А всъщност това излиза от сърцата им. Това излиза от сърцата им. Добре, отиваме на 10 глава за малко. И после ще...
Така. Истина ви казвам. Който не влиза през вратата на кошарата на овцете, а прескача от другаде, той е крадец и разбойник. Вярно ли? Значи това е духовен закон. Легитимността ни е духовен закон. Ако ние не влеземе през вратата, няма как да сме легитимни. Няма как. А който влиза през вратата, е овчар на овцете. Пазачът му отваря и овците слушат гласа му и вика своите овце, по име ги извежда. Когато извел всички свои, той върви при тях и овцете го следват, защото познават гласа му. След чужд човек няма да вървят, но ще побегнат от него, защото не познават гласа на чуждите. Тази притча им каза Исус, но те не разбраха какво им говореше. Тогава Исус пак им каза: истина ви казвам, аз съм вратата на овцата. На овцете. Простете. Аз съм вратата на овцете. Добре. Колко хора са минали през тази врата? Има ли врата в религията на християнството? Влизаш ли през някъде? Също озоваваш ли се в някакво място, което започваш да слушаш Бога, вършиш волята на Бога, когато участваш в някакви деяния на човешката плът и човешкото естество? Нали, в началото започнахме да излезем извън периметъра. Много е важно това нещо. Защото, вижте, ако подадено се приемаме като християни, ние никога няма вече да приемем живота на Христос. Ако винаги се оправдаваме в това, християнство е това, така се изглежда, така трябва да бъде, защото всичките са така. Ето вижте един пример. Исус е различен, той е единствения дори. И отива на земята, но ти казваш Исус е Исус, да, но тогава, ако ти се отграничаваш от Исус и не се съобразяваш с Него, в смисъл не ставаш едно с Него, ти тогава си човек, който е изменник. Тогава ти се срамуваш от неговите думи, от неговото учение. Всички, които са дошли, преди мене са крадци и разбойници, 8 стих, но овцете не ги послушаха. Аз съм вратата. Ако някой влезе при мене, ще бъде спасен и ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Така, само секунда. Библията ми нещо е... Така. Вау. Крадецът влиза само да открадне, да заколи, да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Аз съм добрия пастир дава живота си за овцете. Който е наемник, а не овчар и не е стопанин на овцете, като вижда, че иде вълкът, оставя овцете и бяга. И вълкът ги разграбва и разпръсва. Който е наемник? Кой е наемникът? Кой е наемникът? Има ли верен в християнството, ако не е така, както е Христос? Всички потенциално може да бъдем наемници. Разбирате ли? Може ли се разбягаме, когато... Знаете ли какво е предателството? Предателството е когато ти не представляваш Бога, а говориш за Христос. Не представляваш, нямаш учението му вътре в себе си, нямаш Словото, нямаш Христос вътре в себе си, а получаваш за Христос. Защо? Защото ти знаеш много добре, че ти реално сееш тръни и тия хора ще станат като тебе. Един ден те ще станат същите деяния и същите неща. Знаеш много добре. Добре, аз го казвам на много места. Обичам ли хората, ако проповядвам лъжа, която е в силата на човека? От човека идва. Обичам ли ви, когато ви проповядвам християнство, което е измислено от човека? Обичам ли го? Обичам ли ви вас? Мисля ли си въобще вие да бъдете някой ден християни, ако ви проповядвам посредствено християнство, което е човешка сила и човешки менталитети? Ако сърцето ми е ограбено към това просто да върша човешки работи? Ако имам друг мотив в живота си? Сега, кажете ми, наемник ли съм с друго християнство и когато имам друго фалшиво благовестие, наемник ли съм?
ако сърцето ми е криво и аз правя неща само да се покривам чадъра на религията и се правя все други неща за съществуване, наемник ли съм? Наемник. Оставих ли ви да бъдете разграбени? Не, оставено. Разбрахте ли? Наемника какво прави? Наемника ползва кошарата така, че да забогатява. Да се облагодетелства. Нали? Ето това може ли да стане с синовете на Бога? Някой, който е избран от Бога, някой, който има в себе си Христос, има Словото на Бога, живее според Божията воля. Може ли това да стане с него? Той не е от тази земя, някой да Точно така. Ето за това казвам, братя мои, не крадете. Не крадете църквата, не крадете народа. Не, аз не ви го казвам като пожелание за нова година. Нали? Моля ви, крахте ли до сега? Айде сега повече не крадете. Не. Аз ви казвам, това е живота ви. Да не можете да крадете. Да не можете да лъжете, да не можете да ограбвате. Винаги да говорите истина, да сте покорни на Бога и да вършите Божията воля. Това е живота. Това е сърцето, което Бог ни дава. Това е сърцето на Новия Завет. Вечер ще говорим за Новия Завет. Бог ти дава нов ум, ново сърце. Там няма състояние, което това сърце да те води в дадени помисли, които да ограбиш, да нараниш някого. По начин, който да облагодетелстваш себе си. Да, точно така. Та наемника, кой е наемника? Всеки, който проповядва Евангелие, който идва от плъския му човек и от заблудата и мотива на неговото сърце, ако е заблудително. Крадецът. Кой е крадецът? Я кажете, кой е крадецът? Същия. Не ли е дявола? Някой казва, да ви кажа как казва. Дявола е крадец и си мият ръцете с дявола. Момент, дайте видим родословието. Дайте видим взаимоотношението. Ако ти си имаш връзка с него, ти си представител на си агентура. Ти си човек, който представлява тъмното царство и просто правиш някакви неща, които нали, под формата на лъжеца е дявол там, вижте, той е там, нали, пазете се от него, от мене, не се пазете от мене. Аз съм, нали... Аз няма да го кажа. Да, аз няма нищо да... Не. Точно пазете се от всеки, който не носи живота Христос за себе си. Пазете се от всичко, което... Дори пазете се от вас до този момент, който вършите глупости. Не се оставяте сами да водите себе си. Като знаете, че сте неверни на Божията воля и на Божията работа, стойте в покорство или отидете до хора и стойте в общение, където има Божия дух царува и управлява тия хора. За да може и вие да крепнете в тази вяра, в тази здравост, така че да вървите в същия дух, в същата истина. Колко от вас се считате за неверни? Някой път да се намерил неверен? Някой казва, аз съм се покаял. Момент. Това са две различни човешки истории. Да се четеш неверен, да усещаш себе си, да усещаш естеството си, че си ходиш в положение, някакси с двоен стандарт и си кажеш, Боже, аз съм... Да, точно в този момент, когато го разбереш това нещо, намери хора, намери братия, които са изпратени от Бога и стой до тях, докато крепнеш и Бог анулира цялото човешко естество. Има преди човешкото естество, което е слуга на греха. Той ще ти даде човешко естество, което е покорен на правдата му и на Божията воля. Нали, приятели? Или говоря луди неща? Или сте учението на Исус Христос? Нека да го разделиме. Исус Христос става ли за Господ? Става. Що да не става? Я виж колко религии има заради него отиваме. Но всичко това ще бъде ударено. Той много обича да слушава храмове. Казвам на човеците там от телевизията. Много обича да слушава храмове. Значи по принцип ги слушава за 3 дни. Очаквайте го. И после издига нов храм. Издига нов храм. Няма човешки скини, няма човешки олтари, няма човешки неща. Затова казвам, нека да го видим. Защо се притесняваме да излезем извън капацитета? На това, което хората са свигнали. Точно така, братя мои. Той бяга. 13 стих. Той бяга. Кой бяга? Наемника. А в момент сега какво... Лека атлетика ли практикува? Какво прави? Не го е грижа. Защото е наемник и не го е грижа за овцете. Виждали сте хора да бягат от Христос? Виждали сте хора да бягат от Христос? От църквата му, от истината му? Виждали? Не само фарисеите. Днеска, виждате ли такива хора? Да. Ти си побегнал Тодор, и аз съм побегнал. Да. Като отиваш се скриеш за лъжата и в заблудата на религията, да, но ти си побягнал от истината. Там е опцията на средата. Там някой ти казва, момент, ти можеш да бъдеш такъв, просто си ела на църква, нали, чешете ушите, правите някакви нали, комфортни такива неща, после се оправят нещата. Важно е да си част от нас, нали, да не изглеждаш различен от матрицата. Наемника бяга. Има ли наемници християни днес? Има. Защо са наемници?
Отговор е защото очаква да им се плаща. Какво им се плаща? Добър живот. Нещо за душата си. Да, просперитет, дадени неща, които... Какво правят? Правят ли ги духовните неща? Добре, като получат повече пари от Бога, в кавички, Точно по-душевен. стават ли по-духовни? По-душевен. По-плъцки. По-хора ограбени от греха. Като имат повече, стават ли? Защо е така? Защото побягват от авторитета и властта на учението, което е в Христа. И се плашат от това да понесат това учение. Сега, аз съм пастир добрия, каза Исус, аз познавам своите си овце, моите ме познават. Както отец познава мен и аз познавам отца, аз давам живота си за овцете. Аз давам живота си за овцете. И други овце имам, които не са от тази кошара, и тях трябва да доведа и ще чуят гласа ми и ще станат едно стадо. Как? В момент сега чита друго. Ще има 50-на баптистка, православна, методистка, адвентистка Апостолска. и всички ще наречат с един пастир. Такива неща не говори Исус. Защо е така? Знаете ли, че ето какво стана? Наемниците просто си направиха дадени разклонения и си направиха неща, които да си вършат по собствената си воля. Знаете ли колко удобно на човекът, който има глас? Сега вижте мен. Аз съм с микрофон, като че ли аз решавам нещата, но не е така. Ако аз не живея заради Бога, ако това, което става, не е управлявано от духа на Бога и аз го знам, че не е примерно от духа на Бога и си правя моите номера и искам да създам общество, което да следва моите навици, моите неща и просто да печеля от вас, тогава аз зада ли съм? Ти казваш, така е. Аз ще имам фада. Защо? Защото умишлено използвам името на Христос, като съм наемник, просто да правя моите си неща и да изграждам собствено царство. Ако Христос е цар и Господ на всичко, той има ли царство? Има царство. Да, той не е от тази земя, но всъщност аз нямам правото да създавам такива неща под формата на християнство. Така, затова Отец ме обича, защото аз давам живота си, за да го взема отново. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. И имам правото да го дам, имам правото пак да го взема. Тази заповед получих от своя Отец. Поради тези думи пак възникна раздор между юдеите. Мнозина от тях казаха, какво му казаха? Бяс има луд. Бяс има луд е, защо го слушате? Момент сега. Тия хора казаха, че той е луд, а ние пък направихме учение от неговия живот. Някой лицемерства. Аз ви казвам, че уния хора не лицемерстваха. Те казваха това, което им беше в сърцето, в умовете. Бутонно го казаха. Според това, което ние те чуваме, което казваш ти, Исусе, ти си луд. А ние казваме днес, че Той е нашия Господ, но се разграничаваме от неговия живот. В святост, в правда, това, което Той също се е платил, защото Той е платил цена ние да живеем живота на Божите синове. Той е платил цената, за да бъдем духовни хора, които живеят в нов живот, който е с ново сърце, в нов дух, в нов завет. Той е платил цена. Но хората не искат да стъпат там, защото за да се стъпи там наистина е животът отделен от този свят. Животът не е за този свят. Ти не живееш в авторитета и властта на всичко това, което другите хора се покланят. Ти не си наемник. Там си истинен и си представляваш от Бога и се движиш като един, който е от Бога, който е от този свят. Други казаха, тези думи не са на човек обладан от бяс. Може ли зъл дух да отваря очи на слепи? Ето, сравняват го с това чудо. И настъпи в Иерусалим празника на освещението, на храма беше зима. Исус ходеше в Соломоновия трен, притвор на храма. Тогава дойдоха юдеите, го набиколиха и му казаха, до кога ще ни държиш в наведение? Ако ти си Христос, хайде кажи ни. До кога ще ни държиш? Демек, те с цялото си естество са чакали по някакъв начин да разберат кой е Исус Христос. Ма ти имаш ли въобще представата какво питаш? Ти въобще ще можеш да отговориш на отговор, който ще ти се даде? Сега, колко от нас знаят, че Исус е Господ? Сега го знаеме. Те хора дойдоха да го питат и имаха голям проблем относно това да получат отговор, защото нямаше да го понесат. А ние като дадено знаем, че Исус е Господ. Кой е Господ Исус Христос? Какво предлага? Пакет програма, както МТЛ. Ели там. Ели си, какво имаме? Свободни минути, свободни това, това може да направиш, това може да направиш. Да. Кое ми се дава? Да. То е по-добре от оная религия. Оная религия, нали, ели си, кой не ми харесва. Да, на другите не ми харесва. Демократичния, западняшки Исус Христос, страхотно ми харесва. Мога спокойно да си живея в света, да се радвам, да се къв и спокойно си приемам греха като даденост от моето естество. А пък
Христос просто да е просто една утопия, която ще дойде след време, като умре от този свят. Кой ще излезе против това заблудително учение на този свят християнство? Ние, братя. Ние сме изпратени, да, със Святия Дух. Той и ние. Ние сме заедно управлявани. Затова моля ви се, братя, искам да бъдете спокойни и наистина да имате Божия мир, защото това, което има да стане в живота ни, то е буквално да разруши цяла една основа от дадени, как да кажа, от дадени капища и дадени